Родителите на деца от Благоевград, посещаващи детска градина, излязоха на протест днес. Това се случи след като Общински съвет Благоевград взе решение, с което задължи родителите на децата да плащат пълна такса за детските заведения на последната сесия, провела се в края на 2017 година. По предложение на кмета Камбитов бе прието да се заплаща цялата такса за месеца, дори детето да не е посещавало детско заведение. Таксата ще бъде намалявана само срещу медицински документ. Въпреки очакванията, майките, които дойдоха пред общината, днес бяха само около 15. Малката бройка, много от тях отдаде на слуховете за натиск, както и за предупреждения, които някои са получили от детските градини. Заговори се дори, че майките са предупредени да не участват в протеста, както и да плащат таксите без да опонират, защото има опасност от спиране на детските надбавки. От натиск се оплакаха в социалната мрежа и колеги журналисти, които били предупредени да не дават поле на изява на протестиращите днес, заради договори за информационно обслужване, които имат с община Благоевград. Ето какво споделиха майките, които въпреки всичко дойдоха и протестираха пред сградата на общината днес. Какво според вас е най-подходящо решение? Когато детето посещава детска градина, да си заплащам тогава, когато посещава. Когато е болна или когато има други причини, да. Когато е болна, ще отида от личния лекар, ще взема бележка, която пак трябва да се заплаща. Между другото, не знам дали знаете, че се заплащат новите бележки, извинителни. Когато преценя аз, че няма здравословен проблем и мога да стоя да си я гледам вкъщи, аз не мога да плащам такса за това, че тя не ходи на детска градина. За мен е безмислено да плащам нещо, което не ползвам. Това е като все едно да отидеш в магазина и да се абонираш за хляб. Ти ядеш хляб, всеки ден ядеш хляб, обаче не го купуваш от едно и също място, нали така? Да, но детето ми като е болно, аз не мога другото да го откарам на градина, нали така? Защото то е рисково. Като има епидемия очарка в градината, аз детето трябва да го спра. И като е здраво детето, откъде да му взема? Трябва да му взема фалшива бележка, след едно, че е болно, за да не му плащам таксата. Форс-мажорни обстоятелства. Можеш ли да предвидиш, когато имаш две деца, кога ще се разболее едното от двете? Значи в неделя, ако се разболее едното ми дете, аз не мога да предупредя както в детската, така и в училището, че едното ми дете е болно и аз примерно мога да преценя да взема по-малкото с мене, докато вода голямото на доктор и поради тази причина аз няма как да се снабда с медицински документ, защото е голямото ми дете е болно. Как ще се снабда с документ за малкото и не съм уведомила предварително, че ще отсъства. Нямам такава. В тази хипотеза нямаш такава възможност. Противно на очакваното, нито един представител на община Благоевград не слезе за да говори с протестиращите. Не успяхме да зададем и въпросите относно слуховете за натиск. Родителите са на мнение, че решението е скандално и има репресивен характер на фона на промените в закона за местните данъци и такси. Безплатна детска градина за децата от подготвителните групи. Тази промяна е записана в закона за местните данъци и такси и влиза в сила от 1 януари. Общините ще бъдат задължени да намалят таксите за предучилищните групи в детските градини от 2018 година. Те ще могат да събират пари само за храненето на 5-6 годишните. Това е записано в проекта за държавен бюджет за 2018 година, с който се правят промени в закона за местните данъци и такси и в закона за предучилищното и училищно образование. Решението, което Общински съвет Благоевград взе на последната си сесия за 2017 година, изглежда несправедливо, не само в очите на родителите.